Ще ти разкрия един от любимите си трикове при обработка на видеосъдържание. Това е нещо, което гарантирано ще задържи вниманието на зрителите ти. Тайната съставка с звуковите ефекти. Днес ще ти разкажа първо, къде да намериш звукови ефекти. И второ, как да ги използваш правилно. Може да изтеглиш звукови ефекти от платформи като Thematic, Epic Sound, а най-вероятно има и други, за които не знам. А ако искаш нещо безплатно, CapCut предлага голям избор директно в приложението. Когато обработвам кратки видеа, добавянето на звукови ефекти е една от последните стъпки, които правя. Не добавяй нищо преди да си завършил основния монтаж. В CapCut има опция да си запазваш любимите ефекти, за да ги намираш по-лесно. Важно е да избираш звук, който паса на конкретния момент. Например, кликвания или поп ефекти. Те са идеални за появяващ се текст. Слуш или слайп звуци. Те са чудесни, например, за преходи или движещи се елементи. Тук е важно да подчертая, използвай ги стратегически. Например, между клиповете, за да подчертаеш прехода, когато завършваш важна мисъл, или пък при поява на текст или графичен елемент. И последен неискан съвет, винаги преслушвай звуковите ефекти. Пау! В 9 от 10 случая намалям звука им, за да не заглушавам това, което казвам все пак. Важно е зрителите да те чуват ясно, без да се разсейват от прекалено силни звуци. Така че експериментирай и се забавлявай.